Добре. Онлайн сме? Да. Дойде връзка от сървъра. Така. Сега ще започнем отзад напред. Класирането в трета гонка. То в крайна сметка е само така символично награждаване. По точки най-вече. На първо място е Константин Костадинов, с 2 първи места. Антон Трифонов втори и Росен Тодоров трети. Ивайло Себевски е четвърти в третата. Така, за втора гонка имаме едно уточнение, вече човека си знае. Борислав Димитров по една или по друга причина забрал да спре стопен гол и съответно за това отива на последно място в днешното класиране, дисквалифициране. И така, втора гонка, извинявайте, на седмо място се класира Димитър Лалев, на шесто е Краси Толов, Явор Гочев, четвърти е Камен Чернев и на трето място на подиума е Горан Генчев. Браво! На второ място се класира Георги Димитров. Браво! И на първо място се класира Илиян Димитров. Не, малко отпреде. Не, ти директно мини. Така, това е втора гонка. И сега стигаме до първа гонка, първенците. Отзад напред, на 8-о място Люба Иванов. На 7-о място е Николай Атанасов с много добро класиране. Спично човека втори или трети ли стартира? Не. Той мисли, че в Първи стартира. Първи и следва в първа гонка. Първи? Първи, точно. Първи, точно. Квалификацията първи тръгна и стана направо на 7-о място. На 6-то място съм аз, Чавдар Марийски. На 5-то място Браво на Феро. Боби Барбалов с много добро направи изправяне в мене за стана на 4-то място. И на подиума е Борис Малинов Борчев. Дебютант тази година. Дебютанта тази година, да. На второ място Никола Николов се възвръща на подиум. И безапелационно днеска в максимален брой точки и от квалификацията е Румен Паунов. 2 първи места в двата манша. Така, с това завършва пети кръг от нашия шампионат. Следващия кръг, мисля, че по програма сме 7 август. Може би ще бъде на новата писта, може би Лъвов. Или Банкос. Или Банкос, знаете. Може би, не знаем още. Ако е готово, ще сме там. Чао, до следващия кръг. Кът!